второто ни кулинарно предложение е класическа пилешка супа. Нарязваме на ситно глава лук и запържваме с малко олио в дълбок съд. Нарязваме един средно голям морков на купчета. Добавяме при лука, разбъркваме и си подготвяме ароматни корени от магданоз и целина. Нарязваме ги ситно и отново разбъркваме. Прибавяме щипка сол и черен пипер. Към вече запържените зеленчуци добавяме от студения пилешки бульон, в който преди това сме сварили пилешките бутчета. Добавяйте студен бульон или вода към запръшката, за да се запазят вкусовите качества на зеленчуците. Обезкостяваме и нарязваме свареното пилешко месо. В касерола смесваме 3 жълтъка с 1 кофичка кисело мляко и загряваме на умерена температура. Постепенно добавяме от бульона при непрекъснато разбъркване, с което целим да изравним температурите. Добавяме бавно застройката към бульона, а след това и пилешкото месо. Непосредствено преди да оттеглим нашата супа от котлона, начупваме една топка фиде, разбъркваме и оттегляме. Сервираме срезен лимон, поръсваме с магданоз и по желание добавяме малко течна сметана за по-плътен вкус.